Рисковете да работиш в кол-център. Пловдивският съд реши да екстрадира младеж, работил в кол-център за фирма, замесена в финансови измами. Какво е общото между тази и историята на Желяс Андреев, който преди няколко години беше спасен от екстрадиция в Съединените щати с помощта на държавата? Започваме. Първи коментар на президента за резултатите от вота и вариантите за коалиции. Сега не е време за малодушие, не е време за тясно партийни сметки. България има нужда от работещ парламент. Кои известни политици се отказаха от депутатски места? Пунктът капитан Андреево отново повод за раздор между бившия и настоящия шеф на агенцията по храните. Имам подозрение, че доктор Вълчанов всъщност не предприе необходимите действия само и само за да облекчи връщането на фирма Евролаб отново в лабораторната дейност. Категорично заявявам, че няма да бъде върната лабораторията Евролаб на границата. Части от пункта ще станат обекти на националната ни сигурност. Бивш полицай нахлува в детска градина в Тайланд и уби 22 деца и 16 възрастни. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. 4 дни след вота, въпросите около евентуална бъдеща коалиция остават много повече от отговорите. Днес стана ясно кои кандидати за парламента се отказват от местата си. Борисов декларира и писменно, че се отказва да бъде депутат. Бившият министър в правителството на Петков, Николай Събев, реши да напусне не само Народното събрание, но и Продължаваме промяната. Президентът ще предостави на партиите достатъчно време за диалог и търсене на консенсус в опит да се сформира управленско мнозинство. Следващата седмица той ще обяви кога ще свика 48-то народно събрание. Сега е времето за политическа смелост. С това послание президентът Румен Радев се обърна към партийните лидери от новия парламент. Според него, те се страхуват да управляват през идващата тежка зима. Според държавния глава, обаче, служебното правителство е успяло да изгради стабилна основа от антикризисни мерки, за да може редовното управление да преведе държавата през кризата. И тези избори не успяха да пречупят тенденцията за отчуждаване от партиите, каза президентът Румен Радев. И тези избори не дадоха възможност на никоя партия да управлява сама. Не дадоха и възможност за лесно формиране на коалиция. Това всъщност е ясен знак към партиите, че хората очакват диалог, разбирателство, очакват разум и намиране на общи решения. Сега не е време за малодушие, не е време за тясно партийни сметки. България има нужда от работещ парламент. Сега е време да се поеме отговорност, сега е време за политическа смелост. Държавният глава изрази тревога. Зад издигането на нови червени линии, то са изборите и търсенето на всевъзможни причини за отказ от коалиция издават страхът на партиите да поемат отговорност за управлението през зимата, което, знаете, може да бъде свързано с неуспех и оттам допълнителна ерозия на доверието. Президентът ще обяви следващата седмица кога ще свика парламента. Аз ще се допитам до политическите партии, ще се съобразя изцяло с техните виждания, защото в момента е изключително важно те да намерят общия език. Ще предоставя всички условия по Конституция, така че да има достатъчно време за диалог, за търсене на консенсус и да се сформира управленско мнозинство. Президентът изтъкна, че само за 2 месеца служебното правителство е изградило една стабилна основа, от която следващия редовен кабинет би трябвало да може да преведе страната през зимата без особено затруднение. След 10 години протакане, най-сетне служебното правителство въвери в експлоатация интерконектора с Гърция и това снижи значително цените на газ. Най-сетне за първи път беше проведен прозрачен, равнопоставен търг
за природен газ, служебното правителство допринесе да се снижи и цената на горивата. И всичко това са едни добри начални стъпки за овладяване на инфлацията. Служебното правителство разработи мерки и много по-справедливи механизми за компенсация на потребителите за цените на тока и газа и ще ги внесе в парламент. Ще внесе и годишният бюджет. Държавният глава посочи, че служебният кабинет е разработил и законите по плана за възстановяване и устойчивост, като са гарантирани средствата за големите инфраструктурни проекти. Румен Радев очаква тези закони да бъдат във фокуса на партиите веднага, след като се сформира парламент. Кои обаче ще са депутатите в новото Народно събрание, все още не е напълно ясно. ЦИК трябва да обяви окончателния списък до неделя. Някои кандидати обаче вече се отказаха, други пък бяха разместени от преференциите. Има много интересни моменти. Още за тях ще ни каже сега Милена Кирова. Добър вечер! Добър вечер. Точно така, четирима от новоизбраните народни представители се отказаха от своите места в 48-то народно събрание и Централната избирателна комисия уважи това тяхно решение. Един от тях е и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, който, знаете, беше водач на листата както в 25-ти мир в столицата, така и в Пловдивград. И на практика, след неговия отказ, листите се пренаредиха. Да ви припомня също и че Бойко Борисов се отказа от своето депутатско място и при последните три парламента през миналата година. Още два отказа от депутатски места, този път в район Ловеч, отново от ГЕРБ СДС. Направили са ги Иван Миховски и Иван Гранчаров, които бяха съответно на трета и пета позиция в листата, но са получили много преференции и са се изкачили нагоре. Така на практика след техния отказ втория в листата, а именно бившия заместник министър на външните работи Георг Георгиев от правителството на Бойко Борисов би следвал да стане народен представител. Един отказ има и от листата на Продължаваме промяната в Русе. Това е Николай Събев, който беше министър на транспорта в правителството на Кирил Петков. Като мотиви за своя отказ, той посочва, че политическия стартъп вече е една утвърдена партия и вярва в бъдещето на Продължаваме промяната. Ако и ще са всички 240 народни представители, които ще прекрачат прага на сградата зад мен, ще разберем съвсем скоро до края на седмицата. Благодарим ти. Да кажем тук, че трудността да се събере управляващо мнозинство в парламента не е нещо ново в българския политически живот. И за това ще погледнем към близката история, за да потърсим опита от подобни ситуации. Двама от най-опитните парламентаристи, преминали именно през такива заплетени политически конфигурации, споделят своя опит. Екатерина Михайлова и Михаил Миков, политик от дясно и политик от ляво, имат едно послание, че всичко може да се реши с диалог. С тях се срещна Вера Александрова. Михаил Миков прави аналогия между сегашната политическа ситуация и 2005 година, когато 40-то Народно събрание излъчи правителството на тройната коалиция с третия мандат на ДПС, подкрепено от БСП и НДСВ. Този период съвпадна с необходимостта от спешно приемане на закони, свързани с членството ни в Евросъюза. Политиците се разбраха, докато вървят преговорите за правителство, да работят временни парламентарни комисии, които да подготвят важните закони. Те приеха и предложиха много законопроекти, които после минаха в пленарна зала и то подкрепени, забележете, с едно голямо мнозинство. Така че този пример е добър. Личните спомени за политическа криза на Екатерина Михайлова са свързани с 38-то Народно събрание, предшествано от големите протести през 1997 година. ОДС имат мнозинство от 137 депутати, но с мисълта, че важните решения в кризата трябва да имат сериозна подкрепа, те търсят и опозицията. Тогава се стигна до тази декларация за национално съгласие. Тогава преговорите ги водихме Иван Костов в ролята си на бъдещ министър-председател и аз в ролята си на председател на парламентарното мнозинство. Тоест ние имахме легитимност политическа от избирателя да предложим. И когато водихме тези разговори и преговори, не само предложихме, но и приехме немалка част от това, което и опозицията предложи, и то се заложи в тази декларация за национално съгласие, която не по всички точки беше гласувана с единодушие.
И двамата казват, че първото изпитание за новия парламент ще бъде избора на ръководство. И ще е показателно има ли шанс за постигане на съгласие. Председателя на парламента в този случай трябва да играе основна обединяваща роля. Човек, който да може да убеди различните парламентарни групи, защо са необходими промените в един или друг закон и да се потърси съгласие по тези промени. Видите ли, че се атакува председателя на парламента? Знайте, че се пробва мнозинството. Така стана и съвсем скоро, преди няколко месеца. Всъщност първо беше свален председателя на Народното събрание и след това последва вот на недоверие. Политическият опит е научил и Михайлова, и Миков, че диалогът е ключът към постигане на съгласие. Това, което чувам в последните дни, не е просто отказ за това дали ще се направи правителство, а отказ от разговор. Отношенията толкова вече явно са се влошили и се влошават, че като че ли не се търсят работещи решения. А освен правителство, нека не забравяме, че трябва да бъдат приети и определени закони, трябва бюджет да се приеме. Още от днес да започнат разговори. Веднъж политически за формиране на управляващо мнозинство и правителство, но ситуацията с кризата и спешните въпроси, предстоящи за налагане, налагат и друг разговор. Законопроекти, промени в законодателството по въпроси, които са изключително важни и които служебния кабинет не може да реши. А на политиците в 48-я парламент пожелават мъдрост. И сега към един казус, който повдига голям въпрос с работата на някой от кол-центровете в страната ни. 23-годишен младеж ще бъде екстрадиран в Германия по искане на властите там. Решението е на апелативния съд в Пловдив. Иван Тилев е бил служител в един от многото кол-центрове, които работят в страната ни, а обвинението към него е за участие в престъпна група с цел финансови измами. Като става дума за 800 000 евро, т.е. измама в особено големи размери. Германската прокуратура разследва и фирмата Тимав Груп за присвоени общо над 14 милиона евро от европейски граждани. Мариела Хубинова сега ще ни даде подробностите. Добър вечер! Здравейте! Тази сутрин пред съдебната палата в Пловдив се събраха много роднини и приятели на младежа от Пазарджик, за да поискат от съда той да не бъде екстрадиран. Самият Иван Тилев каза пред съдебния състав, че въобще не е знаел за измамата и иска да бъде съден в България вместо в Германия. Той не е имал сметка във фирмата за работа с клиенти, а само е получавал заплатата си по карта, това пък съобщи баща му. Миналата година през лятото при акция на ГДБОП съвместно с немската прокуратура беше разбит офиса на фирмата, който се намира в София, и тогава младежът напълно е съдействал на прокуратурата и разследващите, като е обяснил точно каква дейност е изпълнявал. Още за този сюжет вижте сега в репортажа на колегата Златин Бояджиев. Иван Тилев обясни пред съда, че е намерил работата си чрез обява в интернет. Изискването било добро владеене на немски език. Бил обучен и назначен в кол-център в София. Работил една година в компанията, която предлага финансови услуги. В нито един момент аз не съм смятал, че се извършва някаква измамна дейност. Имахме наставление от пряк началник, менеджер, който ми казваше какво да правим, имахме работа с клиенти. На 27 юли 2021 година ГДБОП съвместно с представители на германската прокуратура влиза в офиса на компанията. Четирима души са задържани, сред тях и управители и собственика на компанията, които са чужди граждани – сръбкиня и израелец. Според предварителните данни, компанията, регистрирана в България, е част от международна схема за финансови измами. Значителни средства от заможни клиенти в Германия и Австрия са привлечени за закупуване на акции с обещана висока печалба. Парите обаче след преводите изчезват. Служителите в кол-центровете набирали клиенти и им предлагали финансовата услуга на компанията, без да знаят как се използват парите, твърди обвиняемият Тилев. Според разследването, в измамната схема участват израелски престъпни групи, които са разположени в България, Молдова, Черна гора и Сърбия. Агентите в кол-центровете са запознати с схемата, смятат от обвинението. И досега Иван Тилев се води на работа, тъй като не е могъл да прекрати договора си. След акцията офиса е затворен. В компанията останала само секретарка, която нямала правомощие
да назначава и освобождава служители, съобщи баща му пред Посвета и у нас. Младежът е арестуван наскоро в Пазарджик, една година след акцията в София. Днес съдебният състав обясни, че няма основание да се откаже от изпълнението на европейската заповед за арест. Според магистратите, Затилев е по-благоприятно да бъде екстрадиран в Германия, за да се защити. Съдът не разглежда случая по същество, защото в България не е образувано досъдебно производство по него. Към прокуратурата мога да направя обвинение, че не се самосезира да разгледат нещата и да се това дело да се заведе тук и да се направят разследванията в България. Това абсолютно нехайство от тяхна страна. Чувствам се предадена, да. Като един млад човек на 22 години, аз искам да знам, че моята страна се интересува поне малко за това, което се случва с гражданите. Ако бъде осъден, Иван Тилев може да лежи 15 години в затвора. И в момента не става въпрос дори за самия мен сам. Става въпрос, че на мое място би могъл да бъде всеки един човек. След време моите деца, моята приятелка, моите приятели, всеки един би могъл да бъде на мое място и аз не искам това да се случва. Решението на апелативния съд в Пловдив е окончателно и не подлежи на обжалване. Много сериозен казус и той напомня много за историята с Желяс Андреев, който беше задържан, ако помните, на 7 април 2018 година по искане за екстрадиция в Съединените американски щати. Андреев също беше работил в кол-център, който уреждал сделки с резервни части за авиоиндустрията. Младият мъж и неговите колеги не бяха екстрадирани. Червената им бюлетина за издирване чрез Интерпол беше свалена година и половина след ареста. Това е 18 септември 2019. Как се стигна до този изход, припомня сега Иво Никодимов. Желяс Андреев беше задържан през април 2018 по заповед за арест, издадена още през октомври 2016 от областен съд в окръг Южна Флорида, Съединените щати. А обвиненията срещу него са за заговор за нарушаване на федерален закон и измама на държавата и износ и опит за износ на стоки към страна под ембарго в 6 случая. След няколко денонощия под стража, окръжния съд в Добрич отказа да го остави в ареста. Чувствам се удовлетворен за момента. Нямам повече какво да кажа на този етап. Обвиненията срещу Андреев и още 4 негови колеги са заради това, че те работят в кол-център, който урежда търговски сделки за продажба на резервни части за самолети. Според щатските власти те са сключили 6 сделки с сирийска авиокомпания и по този начин са нарушили ембаргото, наложено на Дамаск. Андреев и колегите му обаче твърдят, че те първо нямат представа за ограниченията, които налагат щатските закони. И второ, не знаят, че фирмите, с които търгуват, са под ембарго. Ден след като Добричкия съд освободи Желяс Андреев, в цялата страна бяха организирани протести в негова подкрепа. Миналата година институциите ми отговориха, че след като няма искане от страна на американското правителство, за момента те не могат да направят нищо. Те не могат да изградят някаква линия на защита за нещо, за което все още не се е случило. Но това нещо вече случи. Следват месеци на преговори между българските и щатските власти. Въпросът с обявените за международно издирване българи е в дневния ред от разговори по време на посещението на американския правосъден министър и главен прокурор Джеф Сешънс в София. През есента на 2018 Съединените щати оттеглят искането за екстрадиция. Аз искам да благодаря на целия екип, който работи месеци наред по успешното разрешаване на този случай. Осъзнавам, че положеният обем от работа е бил огромен. Осъзнавам, че голям брой хора са били замесени в протичането на тези преговори и тяхното докарване до успешен край. Може би днес аз съм най-щастливия човек в държавата. Истинската свобода за Желяс Андреев и неговите колеги идва през септември 2019, когато петимата българи официално са свалени от списъка с издирвани от Интерпол. След като Съединените щати са уведомили международната организация, че заповедите им за задържане са невалидни. Днес, 3 години след края на сагата, се свързахме с Желяс Андреев. Той каза, че не иска да се връща към този период, но е готов да помогне на всеки, който изпадне в неговата ситуация. Издирваният като поръчител за убийството на банкерката Станка Марангозова, Иво Масларов, е бил заловен в метрото в Берлин при рутинна проверка. Това стана ясно днес. Той беше издирван с червена бюлетина на Интерпол и, както вече ви съобщихме вчера, екстрадиран у нас в късния следобед вчера. 3 години след по-късното убийство на Станка Марангозова, до чието труп беше оставена бяла роза,
Делото по случая все още е на фаза досъдебно производство. По делото има още трима обвиняеми, единият от които е бившият офицер на НСО Борис Иванов, който е сочен за подбудител и помагач на физическия извършител на убийството. Един от предполагаемите мотиви за убийството на Станка Марангозова е неуредени финансови отношения между нея и Иво Масларов. Очаква се част от пукта на капитан Андреево да бъде обявена за обект от националната сигурност. Така неоторизирани лица няма да могат да влизат в пункта. Решение за това ще вземе правителството следващата сряда. Тази идея идва ден след като беше уволнен като шеф на агенцията по храните Христо Даскалов и на негово място беше назначен Христо Вълчанов. Даскалов стана известен по време на опитите на предишното правителство да премахне фирмата Евролаб от санитарния контрол на пункта. Още сега от Зоя Велинова. Фитосанитарният контрол на капитан Андреево от май месец се извършва изцяло от Агенцията по храните и е само държавен. Новият директор на агенцията Христо Вълчанов обясни, че след приемането на забраната неоторизирани лица да влизат в пункта, това ще сведе до минимум апетитите на частна фирма да поеме контрола над вносните продукти. Достъпа до самите съоръжения ще бъде ограничен. И тогава? И тогава те няма да могат да влизат на територията на пункта. Имате предвид служители от фирмата Евролаб, която преди контролираше вноса? Не само служители от фирмата Евролаб, но и всички служители, на които е отказан достъп. Такъв обект от националната сигурност ще изисква много повече усилия от страна на БАБХ, за да може да бъде контролиран достъпа. Частната фирма Евролаб 2011 години наред беше монополист при контрола на вноса от Турция. През май правителството на Кирил Петков след проверки на границата откри множество нарушения. Тогава агенцията по храните пое фитосанитарния контрол. Два месеца по-късно Върховният административен съд върна на частната фирма помещенията и на капитан Андреево и въпреки, че държавата запази контрола си, фирмата остана собственик на част от сградите на границата. Стигна се до използване на жандармерия, която да въведе ред на границата. Вчерашното уволнение на директора на агенцията по храните Христо Даскалов не е заради капитан Андреево, а защото е нарушил изборния кодекс, поясних от Земеделското министерство. Според закона, като участник в изборите, той не трябва да е на работа до обявяването на официалните резултати. А Даскалов се върнал по-рано, уволнил няколко души, назначил други и заминал в командировка в Италия за сметка на агенцията. Пред посвета и у нас Даскалов обясни, че отпускът му е бил до 3 октомври. Отрече да е правил рука. Не съм нито уволнявал, нито назначавал. Това са двама служители, които бяха преместени от едно звено в друго. Те са дългогодишни служители, така че нищо такова не се е случило. Според Даскалов, новият шеф Христо Вълчанов, който до вчера му е бил заместник, през последния месец правил всичко възможно, за да върне частната фирма Евролаб на границата. Имам подозрение, че доктор Вълчанов всъщност не предприе необходимите действия само и само за да облекчи връщането на фирма Евролаб отново в лабораторната дейност. Категорично заявявам, че няма да бъде върната лабораторията Евролаб на границата. Следващата сряда се очаква части от пункта капитан Андреево да бъдат обявени за обект на националната сигурност. Природният газ ще поевтинее още и през месец ноември и това прогнозира председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Той беше гост на кръгла маса, посветена на зеления енергиен преход. По думите на Иванов, единственото газово хранилище у нас, Чирен, е на 77% пълно. Средно този показател в Европа е 90%. Според председателя на регулатора обаче и България би трябвало да успее да запълни хранилището си преди зимата. По думите на Иванов, регулатора ще може да запази цените до началото на следващата година на ниво под 250 лева за мегаватт час, така че да не се налага допълнителни помощи за бизнеса и рязко поскъпване на парното. Относно природния газ, в момента имаме светлина в тунела, що се касае до Република България. Вие знаете, че цената на природния газ за месец октомври е намалена с 34%. Ако не се случи нещо наистина извънредно в международен мащаб, свързано с войната в Украина, а ситуацията се запази такава, която е в момента, считам, че и за месец ноември, и за месец декември цените на природния газ няма да растат. Дори малко смело ще кажа, че поне за месец ноември се очаква и по-нататъчно повишаване на цената.
Войната в Украйна и свързаните с нея кризи със сигурността, с енергетиката са във фокуса на първото заседание на Европейската политическа общност. В Прага се събраха лидери от 44 държави. България там е представена от президента. Румен Радев настоя за бързото приемане на България и Румъния в Шенген. Той коментира и новината, че служебното правителство е поискало оферта за закупуване на шведски изтребители Грипен. Тази вечер Министерството на отбраната съобщи, че отправило искане до Швеция, Франция, Израел и Съединените щати за наемане или пък закупуване на изтребители, докато получим F-16. За тази тема и останалите акценти включваме сега Александър Марков. Добър вечер! Добър вечер от Пражкия замък, където 27-те лидери на страните членки плюс още 17 на държавите в съседство се събраха, както ви казахте, за да дадат начало на Европейската политическа общност. Ключова френска инициатива, която цели да събере всички държави от европейския континент, за да обсъждат изход от острите кризи, пред които сме изправени. Единствените две държави, които не са поканени, са Беларус и Русия. Лидерите обсъждат три основни въпроса: последиците от войната в Украйна, енергийната и икономическата криза. Президентът Румен Радев отправи три послания. Време е България и Румъния да бъдат в Шенген. Време е повече азербайджански газ да потече по българската газова инфраструктура и не на последно място, ужесточеността на конфликта в Украйна трябва да отстъпи на преговорите. Утре тук ще се проведе и неформален Европейски съвет, на който лидерите ще обсъдят 8-ми пакет санкции срещу Руската федерация. Вижте още в репортажа, който подготвихме с колегите. Справянето с рисковете от водената от Русия война в Украйна изисква обединения отговор на страните членки на Европейския съюз, но и на всички държави в Европа, заяви президента Румен Радев пред лидерите на 44-те държави, събрани в Прага, за да обсъдят проблемите на европейския континент. Справянето с енергийната криза, която е огромният проблем, специално за тази зима за Европа, изисква нови подходи. И тъй като тази криза, от нея зависи и от нейното преодоляване, оцеляването и развитието на европейската икономика, която е застрашена от деиндустриализация. Норвегия, Азербайджан и Турция са ключови страни при доставките на природен газ за Европа, заяви Радев, който проведе срещи с турския президент Реджеп Ердоган, председателя на Европейската комисия и премиера на Нидерландия. Продължаваме с инициативата и дискусиите, които имах днес с президенти и премиери на Румъния, Унгария, Словакия, на, разбира се, Азербайджан, Гърция и Турция, предложението на газопреносните системни оператори на нашите страни да започнат да пренасят допълнителните количества газ от Азербайджан, без да се чака изграждането на нови допълнителни тръбопроводи. Радев заяви още, че България проучва възможността да купи изтребители втора ръка като междинна платформа, докато придобием цяла ескадрила F-16. До тогава ние търсим междинно решение. Изпратени са писма, провеждат се срещи, получават се начални информации за платформи от САЩ, от Франция, от Швеция, от Нидерландия, от Израел. Пред лидерите в Прага, а по-рано и в Малта, Радев заяви, че е време и България и Румъния да бъдат приети най-после в Шенген. Ние и Румъния не можем повече да бъдем държани извън шенгенското пространство, само заради това, че 11 години след като ние сме покрили всички технически изисквания, някой непрекъснато си измисля някакви неписани критерии. От това губим всички. Губи България, губи нашият бизнес, нашият туризъм, губят нашите граждани и нашата икономика като цяло. Не може България да проявява солидарност и да влага огромни финансови и човешки ресурси за опазване на нашата обща европейска граница, а в замяна да получава неразбиране и двойни стандарти. Не може българите да бъдат втора категория европейци и да чакат унизително по всички КПП-та на Европа. Разтревожени от ужесточаването на войната в Украйна, в Прага лидерите дадоха своята подкрепа за Киев. Ако погледнете присъствието, ще видите, че тук е поканен целият европейски континент с изключение на две държави – Беларус и Русия. Това показва колко изолирани са те. Председателя на Европейския съвет Шарл Мишел посочи, че страните в и извън Европейския съюз делят общ континент и са изправени пред общи предизвикателства. Трябва да се опитаме да подобрим сътрудничеството и координацията помежду си, за да имаме повече стабилност, сигурност и мир. Предизвикателства са също и миграцията и мобилността.
но аз съм оптимист, защото поканените 44 страни решиха да участват в тази среща. Един от тези въпроси е за цената на войната в Украйна, плащана от Европа. Поставяне на таван на цените за природен газ за Стария континент е сред основните идеи за облегчаване на икономическата криза. Нашият приоритет трябва да бъде изграждането на електрически интерконектори в Европа. Всички в момента искаме да подпомогнем собствените си икономики, но най-важното е да засилим европейската си стратегия и да намалим цените на газа. Подкрепяме предложенията на Европейската комисия. Това е стратегия за таван на газа за производство на електричество, което ще намали цените на електроенергията и ще бъдат подпомогнати домакинствата и бизнеса. Трябва да подобрим инфраструктурата навсякъде. Това се отнася за Централна и Източна Европа, Южна и Централна Европа, Западна и Централна Европа, Северна и Централна Европа. Трябва да изградим европейска мрежа. Това е важно за електроенергийната мрежа, за газовата мрежа и за бъдещата водородна мрежа. Все по-тежката цена на войната за европейския континент и разделението сред страните членки пролича в начина, по който Полша заяви, че Германия не може да диктува енергийната политика на Европейския съюз. Повод за реакция на Варшава стана пакет, активиран от Берлин, на стойност 200 милиарда евро в подкрепа на домакинствата и бизнеса, за да се справят с високите енергийни цени. Европейският съюз одобри новите санкции срещу Русия, които, знаете, включват и таван на цената на внесения руски петрол. Мерките са в отговор на обявеното от Русия анексиране на 4 украински области. Според говорителя на Руското външно министерство, таванът на цената на петрола ще увеличи печалбите на западните страни. Мария Захарова коментира и опасенията от ескалация на конфликта. Руската федерация е напълно ангажирана с принципа на недопустимост на ядрена война. Многократно сме казвали и потвърждавали, че при такава война не може да има победители. Тя никога не трябва да се разгръща. Няма да препрочитам всички документи по този въпрос, защото нашата позиция не се е променила. На фронта на военните действия Русия изстреля тази сутрин ракети срещу Запорожие. Съобщава се за жертви и за ранени. Подробностите сега ще научим от Биляна Бонева. Било призори. Срещу Запорожие били изстреляни 7 ракети. Ударени били жилищни сгради. Пететажен блок е почти напълно срутен. Отначало не разбрах какво става, но навреме се покрих с одеяло, защото по мен започнаха да падат стъкла. Не разбирах какво се случва. Все едно бях в мъгла. 13-годишното момче и баща му успели да се спасят и да вземат документите със себе си. Спасители извадиха около 20 души от рухналите сгради, сред които и 3-годишно дете. Беше тъмно, около 5 часа сутринта. Събудихме се от силен взрив и след това в стаята ни имаше дим. Разбрах, че експлозията е в нашия двор. Прозорците бяха изпочупени. Спуснах се да отида да видя какво се е случило, но имаше втора експлозия веднага след първата. Скочих, за да видя дали мога да помогна на някого. При атаката една жена загинала на място. Телата на други две били извадени от развалините. Видях как отвеждат една жена с линейка, но не видях други хора. Знам, че тук живеят възрастни хора. На петия етаж живее семейство, мъж, жена и детето им. Запорожка област е от районите, анексирани от Русия. Само че Москва не контролира цялата област. Самия град Запорожие остава под украински контрол. Град Запорожие се намира на 60 км североизточно от Запорожката атомна централа. Вчера Владимир Путин подписа указ, според който централата става руска държавна собственост. На североизток и юг продължава украинската офанзива. Говорителката на украинското военно командване юг съобщи, че украинските части са успели да отвоюват 400 квадратни километра от Херсонска област. Бивш полицай отне живота на 38 души, като 22 от тях са деца. Това стана при смъртоносно нападение с хладно и с огнестрелно оръжие в детска градина в Тайланд. По-късно нападателят застрелял съпругата си и детето си в семейното жилище и накрая сам сложил край на живота си. Повечето деца в атакуваната детска градина са убити с хладно оръжие. Нападателят е бил уволнен от полицията заради обвинения, свързани с наркотици. Очаквал го и съдебен процес. Избухнал, когато не открил в детската градина собственото си дете, което искал да вземе. В групата е имало 30 деца, по-малко от обикновено заради силен дъжд. Нападателят проникнал в помещението, където децата спят, и извадил нож. Предучилищното заведение е за възраст от 2 до 5 години. Стреля във вратата, докато децата спяха. Нищо не каза. Бях шокирана.
Сред жертвите е и жена от персонала, бременна в 8-я месец. След като напуснал сградата, обезумелият мъж нападнал и случайни минувачи край детската градина, а докато шофирал към дома си, се врязвал с колата си в пешеходци. Утре, на 7 октомври, е трябвало да се яви пред съда. След като е излязъл от затвора, непрекъснато е приемал наркотици. Вероятно е имал халюцинации, което в комбинация с стрес го е довело до престъпно поведение. Започнал е с децата в детската градина и е продължил през целия път до дома си. Масовите убийства в Тайланд са сравнително рядко явление. През февруари 2020 година обаче тайландски военен, разгневен от опорочена имотна сделка, уби 29 души и рани 57 на 4 местопрестъпления, преди да бъде ликвидиран от силите за сигурност. Марихуана за 800 000 лева откриха антимафиотите в хладилен камион с месо на паркинг в промишлената зона в Перник. Става дума за 80 кг наркотик с много високо качество. Установено е, че камионът е влязъл в България от Гърция. Все още се уточнява дали е била предназначена за българския пазар. Задържани са трима души, които са били от ниското до средното ниво в схемата. Единият от тях е криминално проявен. Марихуаната е транспортирана в тежко товарна хладилна композиция, като официалният товар в тази композиция е било месо, 22 тона свинско месо. Марихуаната е била укрита сред месото. Впоследствие на близост до тази композиция пък е открита оборудване за оранжерия за отглеждане на марихуана. Към една много обсъждана тема сега, развръзка, експерти от България и чужбина ще решават как да се направи качествено пренареждане на жълтите павета в столицата. Оказва се, че одобрената технология за редене на настилката само с пясък е неуспешна и паветата се разместиха, знаете, седмица след ремонта. Затова е решено те да бъдат пренаредени за сметка на изпълнителя. На днешното заседание на Столичния общински съвет кметът на София Йорданка Фандъкова каза, че за последната година на фирмата изпълнител на ремонта на паветата са наложени глоби в размер на 2 милиона лева за други техни проекти. Още за тази сага сега от Карина Караниотова. Все още не е ясно кога разместените павета от участъка със скандалния ремонт ще бъдат пренаредени. Това ще реши експертния съвет към общината, който ще дискутира как новото пренареждане да стане здраво и качествено. Проблемният участък пред Народното събрание беше пуснат на 19 септември за движение. Той обаче представлява само 5% от общия договор, който е на стойност 17 милиона лева. Темата за паветата отново скара общинските съветници. Разказа го обявяйте и сега. Прекратете договора. Е в ущърб на бюджета ни, в ущърб на привлечените европейски средства, в ущърб на софиянци. Предстоящото пренареждане не е ремонт на ремонта, защото обектът все още не е готов. Обясниха още от мнозинството в общината. Затова и фирмата все още не е глобена. Предвидените санкции за некачествено изпълнение са в размер на 830 000 лева. Това да върнеш някой 2, 3, 4 пъти не значи ремонт на ремонта. Когато това се прави в Белград, примерно господин Бонев твърди, че това е усърдие на кмета на Белград. Когато се прави в София ремонт на ремонта, санкциите ще бъдат наложени, всичките до една, но въпросът не е в санкциите. И извън санкциите на своя разноска те трябва да оправят всички недостатъци. Според Борис Бонев обаче участъкът вече е пуснат в експлоатация и уверението е било, че той е готов. Просто това е поредния случай, поредния ремонт, в който сме свидетели на нуждата от ремонт на ремонта. Причините са няколко. Най-важното – лошата организация на Столична община и факта, че допуска не най-добрите фирми да ремонтират, а най-близките да управляващите. Не е изключено и Министерството на културата да направи компромис и технологията за редене само с пясък да бъде сменена. Общината има пълен контрол. Тогава е нейната отговорност да убеди Националния институт тази технология да се промени. И още един много обсъждан ремонт в центъра на София се бави. Този на площад Света Неделя. Причината е, че 9 собственика на имоти обжалват проекта на италианското студио Fuxus. Въпреки полученото разрешение за строеж, реконструкцията няма да започне още поне година. А временните жилища, които бяха доставени от държавата в Каравелово и Слатина, фургоните не разполагат всички необходими условия за нормален начин на живот. И сега трябва да бъдат дооборудвани. Освен това, там няма ток и вода. Областната управа и местната власт се ангажираха да осигурят всичко това до 2 дни. Да видим. Всички 8 фургона, които са разположени в дворовете на най-пострадалите от водното бедствие в Каравелово, нямат необходимите уреди и мебелировка, които да осигурят нормални условия за живот. Хората се чудят как ще живеят в тях и как ще се отопляват през зимата. Няма необходимото оборудване за кухня, за
спални, като гардеробчета, в които да се сложат дрехи. Притесняваме и това дали ще бъде достатъчно отопляем фургона. Има конвектори. Притесняваме да няма конденс и дали няма да е много влажно. Властта обеща помощ. Допълнително можем да им поставим хладилник, гардероб, шкаф, трети конвектор за отопление и всяко друго нещо, което те поискат, за да имат комфортен живот в фургоните. Екипи на енергоразпределителното дружество и ВИК вече работят за захранване с ток и вода на фургоните. Хората ще бъдат освободени от такса присъединяване. По искане на хората в Каравелово, фургоните са разположени в тяхна собственост, в техни дворове. И канализацията става тяхна грижа. Дали те ще изкопаят септични ями или ще ползват химически туалетни, това е вече тяхна отговорност. В Слатина временните жилища са разположени на обща площадка. В понеделник започва доставянето на временни жилища и в Богдан. Деца с тежки гръбначни изкривявания и риск от слепота. На това се натъкват педиатри от Пирогов, които преглеждат безплатно в различни градове на страната. Опитът им показва, че в по-малките и отдалечени населени места не достигат специалисти и апаратура. А заради лоша здравна култура, много малко родители водят децата си на профилактични прегледи. В Русе срещаме родители, които нямат информация кога да заведат децата си на очен лекар за първи път. По моя преценка, примерно към 2-3 години, според мен е добре да бъде да мини през такъв преглед. Аз се консултирам с личния лекар, ако забележа някакъв проблем. Детските очни лекари в страната са малко, а доктор Главанова от Русе преглежда предимно деца от града. Казва, че първият профилактичен преглед трябва да се направи след 6-месечна възраст, а вторият на около 3 години. Най-често децата имат късогледство, далекогледство, астигматизъм. По-често напоследък свързано с дигитализацията, която навлиза все повече в нашето общество. Според доктор Праматарова, която от 10 години преглежда безплатно деца от цялата страна в рамките на кампанията на Пирогов детско здраве, при децата често се среща и така нареченото мързеливо око. То се открива трудно, защото не се правят профилактични прегледи. Децата след 6-7 годишна възраст това око остава сляпо. Доктор Праматарова съветва учениците да ходят на очен лекар профилактично през 6 месеца, а ортопедите препоръчват децата да ги посещават поне веднъж годишно. Плоскостъпие, сколиоза, лоша стойка са някои от най-честите ни патологии. Важно е да направим адекватна профилактика, защото хванати на време голяма част от ортопедичните заболявания могат да бъдат лекувани. За 10 години в рамките на кампанията Детско здраве Пирогов са прегледани около 19 000 деца в цяла България. Това е от полза на всички, извършва се от едни блестящи колеги. В събота педиатрите от Пирогов отново ще преглеждат безплатно. Френската писателка Ани Ерно получи тази годишната Нобелова награда за литература. Творбите на Ерно до голяма степен са отражение на личните й преживявания. За автобиографичните романи на писателката разказва сега Милена Танасов. Историята и личният опит със съчетанието белязало нейните книги през дългата и писателска кариера. Тя започва през 1974 и превръща живота и в романи, а романите в поредица от житейски истории. Мястото и срамът са посветени на родителите й. Тинейджерските й години са описани в онова, което казват или нищо. Ледената жена е разказ за брака й. Просто страст за връзката й с мъж от Източна Европа. Събитието е роман за аборта й, а болестта на Алцхаймер е намерила място на страниците на книгата «Не съм излязла от моята нощ». Нобеловата награда за литература за 2022 година се присъжда на френската писателка Ани Ерно за смелостта и клиничната острота, с които разкрива корените, отчуждението и колективните ограничения на личната памет. На 82 години Ани Ерно не спира да пише. Последната й книга «Младият мъж» излезе тази година. А днес френската авторка стана 17-та жена носител на Нобеловия приз за литература. И на финала се връщаме към родната действителност. Съветът за електронни медии призова политиците да се придържат към цивилизационните норми на поведение, като гарантират спазването на принципите на плурализъм и равнопоставен достъп до информация на журналистите. Позицията идва след като вчера лидерът на Възраждане Костадин Костадинов, знаете, се опита да изгони журналисти от пресконференция, организирана от него. Ние така се разделяме, но не преди да ви кажа, че прогнозата за времето ще научите от Павлета Терзийска. Спокойна вечер. Довиждане.